Алианс България, здравейте. Здравейте! Получих годишното извлечение от вас. Има ли начин да следя сама движението на средствата в пенсионния си фонд или трябва да чакам следващото извлечение до година? Разбира се, имаме онлайн платформа Моята пенсия. Изпращам ви линк на имейла. Можете да достъпите портала Моята пенсия с валиден мобилен номер, ЕГН или имейл адрес, който сте посочили в мобилното приложение Евротръст. В началната страница на портала Моята пенсия ще намерите обобщена информация за всички свои партиди. За всеки фонд разполагате с подробна информация за актуално състояние на индивидуалната партида, движение на суми, липсващи вноски, вноски по периоди и извлечения. В зависимост от избрания фонд, имате възможност да внесете средства, да промените размера на вноската, да определите или промените ползващо лице, както и да сключите онлайн нов личен договор. Можете също и да подадете заявление за изтегляне на натрупаните до момента по партидата средства. Ако сте работили в чужбина, можете да прехвърлите средствата си за пенсиониране в Алианс България. От меню Профил можете да потвърдите личните си данни, както и да достъпите архива на своите заявки. Ако все още не разполагате с Евротръст, Можете да свалите приложението от Apple App Store или Google Play. Благодаря за помощта. Бяхте много мил.